И здравейте хора, днес ще пробваме ето това нещо. Първо ще трябва да задобрим пръста. Моля! Човек, как ми се падна ето това, за да идете на предното такова. И здравейте хора, днес ще пробваме ето тя, освен ключово държателя. Днес ще пробваме ето това бъбълче. Не е лошо. 10. Второто, което ще пробваме ето това. Десет. Ние ще ги пробваме после и да, хората.